Добре, днес почваме ново оцеляване с Ема Дъвката и ще разбием. Добре, сега само убихме едни кокошки. Тя една, аз едно псе. И нека да започваме. Аз ще убива овците. И ти убий прасето. Там има кокошка, ще убия. Аз ще убия аз. Ти убий това. Прасето. Да. Добре. Ма този път ще живеем у пещера. Сега ли? Няма да правим къща. Не, у пещера ще живеем. Как кажеш? Убий го. О, имаме 3 пържоли. И съм на първи левел. Аз не. Ти на кой си? На 0. Да, ма имаш малко XP поне. Къде си? Ето. Айде трябва. Айде идвай. Идвам. Е, там, защото там има дърва. Дърве. Да чупим. Дано да намерим и в този епизод или в тази поредица диаманти. Това втори епизод от тази поредица. Аз имам 2. Дърва. Да. И аз имам. 3, 4. Няма ги бро. Искам да намерим село. Да. Само прасетата ли и кокошките ще са ни храна. Колко да ми? 9. Само 9. А ти колко? 6. А ти ми каза на мен само 9. Да. А ти имаш 6. Казваш, че мене са ми по-малко. Не. Са... Аз имам ще бреза. Да, бреза. Ти сбирай бреза, аз нормално. Да, ти дам тогава нормално тук. Фърли. Да, дали ми го? Да. Не си? Фърли. Ето, ти само Видях. едно имаш. Не. Ябълка. Взех 2 сапленки. А колко имаше дърва? 3. Аз ще я убия. Да, за малко. Вълните. Да, ти я убий. Кокошка. Ще е хубаво, ако беше овца. Колко вълна имаш? 2. Ето бе, какво става? Че не мога да я удара. Взема пилата. Я ми дай 2 пиленца. Дай. Да. Дадох. Добре, 4 пилета. Тази крава е гадната, че е малка. О, голяма крава, овца, прасе. Аз ще убия кравата и овцата ти прасето. Има и една малка. И кокошка. И уби кокошката и прасето. Ох, та крава! Къде ще ми вучиш, бе? Гадно като убиваш. Това къде влезна? Абе, Ох, бе, няма те търпим тук. отепах Кой би? кравата. А овца? Ето, вземах пържолката. Аз им за кокошката. Аз ще я отепам. Има още една овца. Убия веднага. Колко? Вълна. Имам 3. Аз ще я убия аз. Се нарочно ли я убияш? Не я бия. Добре. Айде. Ето още една. Как? Овца. Да. Като убиеме тази, ни трябва само още една. Това се има малко. Да, той има и малка крава. То 2 малки крави. О, още една овца. Трябва да има. Аз да ми палим, аз тръгвам на там.
Идвай към мене. Къде? Ето. Тук ще живеем. Ето, тук ще живеем. Има ти ли посади тази саленка? Да. Този саплик. Аз посадих още две. Готино, уютно. Отивам за да се завца. Че загубиш. Има както. Не виждам никъде. Няма се загуба. Ще си намериме. Една овца ни трябва. Какво толкова? Аз ще направя, ще преработя дърва. И аз. Ще направя пръчки. Ставям две. Аз сложих такова. Кратенче. Да. Къде го сложи, бе? Чу. Щупи. Какво ме удари? Ветиска. Дай ми го. Къде да го сложим? Дай ми го. Ама искам я да си направим кирка. И брат. Ти ще направиш като го сложим, не се ли са ти? Ето. Разва кирка. Аз кирка. Направих едно легло. Имаме още две вълна, то тя още три. И направих една брадва. Аз само брадва и кирка аз направих. И аз точно. Що не мога да чупа, бе? Не мога, пак не може. Оставих се. Оставих две непреработни дърва да ги Тук до спечем. нас има, аз ще наберам. Абе, е смисъл да такова да изпека кол. Имаш? Кол. Ще изпека. Ето. 8 за... Искаш да направим оградки. Но не мога. Луково разлагай храната. Ако ти имаш. Не. Имам едно перо. Разлагай го там. Аз сложих 3. Сега ще го изпека. Ето. Имаш ли такова? Ето. Печка. Искаш ли да правя мина? Ало? Ще се спрем леко. Сложих едното легло. Добре. Отиди за дърва. Изпекох 2 камък. Много е тъмно. Имаш ли зомбита? Какви зомбита, бе? Познава ли си? Имаш ли зомбита? Познава ли си зомбита? Не. Добре, по-добре. Много е тъмно, бе. Имам само едно коло. Сега ще ти дам дърва. Аз имам 32. Ма, преработим. Оп. Само 4. Опа, тако свети. Сега ще направя мина. Абе, стига с това. Аз съм си легнал. Добре. Няма може да спи. Не знам. Останахме с 0 факли. С едно се дърва. Оставих, вътре има 3 факли. Колко дърва искаш? Ти колко имаш? 10, 12. Добре, дай ми ги стигат. Абе, къде? А къде си ти? Минава покрай мен и... Ето.
Да достигне. Добре. На какво има на там? Като стане ден, аз ще хода да търся малко О, храна овци. добре, аз сега ще правя мина и си отдавай за овци. Но то още е нощ. Да. Я ще я правя. Ма, не. Почвай надолу. Не надолу. Тук има само чакъл. Има само чакъл. 5 кол са си изпекли. Остави. Тук има само крема. Няма къде да се копа. Тук няма крема. Идвай да заградим това. Идвай! Идвам. Това е кремък. Къде копаш? Айде. Не идвай ти! Ма що е за факлата? Ще знам. То нема. Е тук. Боже! Е тук. Защо брежиш така? Сега къде е тази вако? Е тук е факлата, не къде беше. Седни. Не ми. Пъхнала се някъде. Ето сама. Взема ли? Да, защото се беше пъхнала. Вземи 6 кол. Пази се. Пази се. Пази бе. Къде да застане? Излизай от там. Ще взема това. Чува ли? Кое? Да направя факла. Че ги вземе бе. Защо взимаш? Казах ти аз ще вземе. Това направи факла. 24 факли направих. Ето. Дръж. Аз имам. Да. Ето ще се ми леглата и това. Стана ли ден? Ама, Много тесно тази къща. Типа заградена там. абе, Извинявай да иска да отворя това. Съндък. ох. Целият кол ли съби? Да. Аз затова не исках ти да го направиш. Не трябваше целия. Айде излизай. Сега ще свършваме клипа. Иди до мен. Айде бе. До тебе сам. Така. Айде по-назаде. Ето. Така. Това беше от нас. Сега ще правим още един клип. Това беше втория епизод. Чао!